свят. Новите кейсове на Чехто са налични. Можете да ги видите долу в описанието и приятно гледане на втора част на 12 на попа. Аре, а местим дивана. Два дебила, два дебила. Продължението на нашия клип с женския филтър на FaceApp за Tinder започва ето така, с чупена покашина. Ей, затова не правя партията, момче. Какво да правя? Ще купиш ново, какво? По принцип малко се понапрегнах, абсолютно честно ви го казвам, бяха ми любимите формички за лед. Това са материални неща, брат. Те вървят с хладилника, бе, момче. Добре, ще купя един хладилник. Ще купиш. Целта на днешния епизод е благодарение на вашия голям интерес към първия такъв. Трябва да спечелиш 12 на попа. А, искам да забележиш колко добре изглеждам. Как мога да видиш? Това пада. Кое пада? Днеска ще бъдем в Tinder, където аз ще бъда жена! Независимо от изблиците на този господин до мен, факт е, че днешния епизод не съм сигурен как ще започне, нито как ще завърши. Знаете как изглежда опер като жена? Това е истинско проявление на женската природа и женското начало. Аз лично вече го припознах в така едни много по-специфични дами, обитаващи един специфичен софийски площад, да не кажа Македония. Е, всеки си има вкус сега, нали? Много прилича на бъчва. Бъчва в костюм. Он дебил, и я дебил. My first name is... Трябва да е нещо огромно. А оперка не звучи. Трябва да звучи нещо, бе, като бъчва да е, ама като чуеш това име и да си кажеш бъчва. Фамилията ще е Бъчварова, сега ти казвам от всякъде. Синтия, как ти звучи? Да, бе, ма, да малко да контрастира на да, Бъчварова. Има. Синтия Бъчварова сега. Господи, боже мой! Рождена дата. Ти си някоя мадамка такова 9-6-9-7. Става голяма глава, дето имам. 9-9. Ка си, кога си родена? На 9 май. I'm a woman man. Имам някакви известни съмнения. Show my gender on my profile. Това трябва да го отбележим със сигурност. Трябва да уточним, иначе ще има съмнения. Опа! Университета. Дай нещо тоха, нещо с храни. Хранително вкусово. Ако напиша храни. University of Food Technologies. Ти много джиджан звучи така, много завъртяно. Биография. Обичам да папам. Ама не по този начин, просто ще бъде и сексуално. И мъжете си малко ще се замислят. Обичам да папам много точи. Ако има емотикон късо женяко. О, да, трябва да намерим. Какво е такава мръсничка. Език ли? А, е, много, много радикално, брат. Да, език. Боже, мили! Играй! Така, ей, сега започваме с любимите снимки, така, галерия. Директно влизаме на фаворите. Това е първата! Това е първата, няма мърдане от тая, брат, като си бетон, разбираш? Дето имаш гел на косата, а косата ти всъщност е дълга. Виж кога съм пъчвал, брат. Няма такъв към тебе, разбираш? Особено с това определение, братле. Ай, мълча. И третата снимка, на която си просто такава якозума. This is the one we've all been waiting for. The final bout on day 12. Ай да ги мятаме, брат. Искам малко да ги послайпваш и после ще си разменим, заповядай. Попай, че с тая визия, брато, утре няма да си хвана мъж. Заради това видео от предното и сега, аз имам Tinder, защото ми беше интересно да го разуча повече. И сега може да се лайкна самичък. Маляш ми е толкова смешно, ако фелни ми нищо не стане, брат. То никой не те харесва, бе, човече. Свърши. Продължаваме напред. Никой не ни е писал. Това е нашия шанс! Имаме едно съвпадение на господина, който се казва Робър. Он дебил, он дебил. Фактически това ни е абсолютно тоталния единствен шанс ние да отидем на 12 на попа днес. Добре бе, брат, как може само едно съвпадение? Моя Tinder го щупиха предния път. Искам да видиш как изглеждам, брат. Тук трябва да сме много деликатни. Според мен той трябва да напише. Ние сме изискана там. Ама сега ще чакаме, така ли? Бале, това няма никакъв шанс да стане, брат. Гледай, той дори ни отговаря, бе. Мисля, че ще трябва да изчакаме, може би след около 2-3 дена. Брат, брат, брат! Имаме! Петър пише здравей! Он дебил, он дебил! В играта сме, брат! В играта сме! За Пешо! Пешо! Сяти! Ах, морето! А, брат,
Аз супер много се бях отчаял, сериозно. Пешо просто като някакъв лъч светлина от небето се появи. Свети Петър, аде! Той пича е барман, запален по музиката и барманството. Другото после. Привет! Как сте? Вау! Между другото, той пичагата знае, че сме двама яме. Как сте? Добре сме. А вие? Той зеда кове. Ох, как зеда кове. Представяш ли всъщност, отсреща се и те двама. Моя са две жени с фейсап да се правят на мъж. Изморени. Един масаж. Не желаеш. Чакай! Два дебила, два дебила. В играта сме. А хора, отчая, брат. Аз хипер много се отчаях. Мен ми беше толкова срив преди малко. Мислех, че въобще няма да снимаме епизод. Какво? Do not read this. You like breaking the rules, don't you? You're such a badass. Ха-ха. Anyway, I believe intelligence is sexy. Най-вероятно, брат, той като ти е видял снимките и си казал, мале тая колко е умна. Ще му пиша на този печага. Не издържам. Аз съм ниди. А, ето е лабе, Пешо отговаря. Аз бях се отчал, те минаха половин час. Четвърти матч. Почваме, брат. Ох, почнаха, брати. Продължаваме напред. Това е нелепо ние да им пишеме, брат. Добре, сега аз като се съпадна с някой учи в Tinder, не пиша веднага като някакъв. Ах, морето! Забавям 2-3 минути, за да може. А, добре, 2 минути. Откъде си? Хранително вкусовия техникум. Дай да направим с малко самочувствие. Не си ли личи? Той си е изкефи, той е, брат. Дали? Да, защото ще види, че тя е склонна. Нали знаеш, че пишете дами по принцип са по-дашни. Град имах предвид по кое да си личи. Не! Загубих го. Петър, ще тръгна. И как ме, брат, да кажем къде живеем в крайна сметка? Така срещата е по-логична да е там. На колко си? 29-20 точно. Ангелов, хей, стрейнджър, опа, почваме. Виж го тоя с Радослав, какво си снимал сладолет. Аз тук даже ще го покажа, това няма какво да цензурираш. Ама искам да видиш, първо ти хваща интерес с големия сладолет. Опа, чекай, let's just fucking talk about the meaning of life after it, not the other way around. On the build. Класи! Охо, те първа втори курс. Ха-ха, не уча. Но пък живея като студентка. Аз съм граман на жена, брат. Ти не си играеш, брат. Ти не въобще ги изяжваш за закуска такива. Така, алкохол, наркотици и секс. Он дебил. Само третото. Аз не мога да повярвам, че въпреки толкова близкия фейл, продължава да има хора, които наистина тези неща ги пишат на момиче, което изглежда така, брат! Шибано така! Тя дори има гел на първата снимка, бе, човек. Тя си е гелосова, тук косата горе и от тук започва някъде една коса от никъде. Само третото. Е, защо? Не пиеш ли? Ако ме почерпят... Он дебил. И я дебил. И след почерпката, нека оставим ох, ами. И ще откачи. Еми, какво? Ти какво ми пишеш такива работи, бе? Два дебила, два дебила. Може да разберем още тази вечер как с една късна есенна разходка на попа и топла среща. Къде? На попа? Аз живея там. Далече ми е, нещо по средата. Нали после пак ще трябва да дойдем насам? Зависи. Той има съмнения. Много се притеснява от това, което би видял. Теп! Това боли. Не, зависи от теб. Зависи, да, точно. Дори не искам да поглеждам колко пишеш, брат, че ми е лошо. Как си, бепчо? Он дебил, и я дебил. Добре. Как си, бепчо? Добре, а ти? Почивкам си в леглото. Имах много дълъг ден, болят ме крачетата. Как крачетата, бе, брат, че ти представяш си го малкото краче на това тук, разбира, то тя бъде някакъв ей такъв хамон, нали, какво ли си в Испания, полиците е така, висете е такива меса, брат. Той е труден, почивай си, пусни си филмче, ма толкова незаинтересован, разбираш ли, ще трябва да ти откажа. Ти си знаеш интереса, еле, как ще ми откажеш, бе? Продължаваме напред, това е един допълнителен опит за мен. Пога го видиш в лицето си, очи ми натяхваш, виж си каква си пъчва и затори ти бъдат.
По-скоро бих написал бая ясно защо. Амир ни пише хей. О, пропелен, той е някакъв от Дубай. Божидар пише здравей. Как ти ми е срам? I'm here for holiday, so I'm looking for fun. Е, той ще дойде на 20 на попа 100%. Hey baby, are you here? Да, добре. Holiday. What do you want from me? Здрасти, Бошко. Добре, бе, как моите ги рази? Няма, дойде ми, бе, дойде ми. Кво да направим? Да, е, тук ми стои 6 месеца. Добре, аз съм това. Работи тая простотия ми, ако се видим, може да разбереш. За какво да, какво му отговоря? Да, да пишем направо секс удовителя. За какво си тук? За какво си за срещи с момиче? Как си тази вечер, бе, чо? Ай, костава, човек. Не, то не е сериозно, наистина. Защо да зависи от мъжа само? Най-удобно, ха-ха-ха, ще компенсирам. Първо дай да видя твои истински снимки. Какво да правим тук, брат? Трябва да пратя една моя снимка и да се свърши. Казах ти да се видим. Какво по-истинско от това? Не ми вярваш ли? Съжалявам. Това съм аз. Ти мисля, че в момента го затапя. Добре, хвани си едно такси да се видим в Дружба на езерото. Аз ще го платя. Я ми покажи сега лепилото. Но аз съм дама. Аз съм дама, бей. Как не те е срам? Добре, вярно е, че е урод. Вярно е, че той на мъж и на жена не прилича на нищо. Устроил ли ти Орлов мост? Борисова градина. Значи 1000 номера, 1000 номера. Не, устройваме в 12 на попа. Това е локацията. В 12. Йеп. Че искам да си взема едно душче. Няма да пише си ударя една контричка, въпреки си го помислих. И да поправя малко у нас. Няма нужда да оправяш и навън става. Без презервативи отиваме, понеже има много зарази. То са на страх. Ми как няма, брат? Не искаш да ми гостуваш ли? Това е някакъв вопъл, такъв стон. Мене болите мъка си като айво. Тя сме седел, че най-късно я се спал. Аз ти съм ето горе тип. Зависи от това дали си добра. О, не. Аз съм много лоша. Отче се, но пак е окей. На тази бъчва пак е много. Имаш ли Фейсбук? Е, сега вече си. Ах, морето! Имам, но съм тук. Инкогнито. Излез от инкогнито и дай да си пишем там. Съжалявам, няма как. Ако не искаш да ми се довериш, разбирам те. Имам приятел, готвач на кораб. И ме следи постоянно. Много ме ревнува. Няма. 8 месеца на круиз е... Май, не, тук ги наредихме, брат. И ако знаеш колко искам да... Точки, точки, точки. Обаче, наистина сега ти ме накара да замисли какво е да си красива жена и да си грозна жена. Йога, колко искам да... Какво? Някой... Някой да ми изготви. Не, някой да ми изготви. Няма го изричам. Да те подчини. Давай кавал! А да те снима, докато го прави. Много, много. Имам камера. Даже. С микрофон. И осветление. Можем да го направим професионално и да го качим някъде. Примерно в YouTube. Я дебил, я дебил. Нали не искаш да те вижда приятелят ти, ха-ха-ха? Он дебил и я дебил. Няма да ми снимаш лицето или може да съм с турба набила на главата. Два дебила, два дебила. Е, как мога да почне това въпроса? Отвратително, отвратително. Как мога да почне това въпроса? Почваме ги наред. Кът мъже, Антонио, хея. Как си, бебчо? Кой искаш? Бомба ти. Снимки в тяло имаш ли? Кой искаш да кажа, че съм дебел ли бе? Много съм пищна. Ще се смеем до там. Хайде, вземай бутилка бяло вино и ела да пиеш при мен. Нали в 12? Да, това ще е там. Добре, може даже на попа. Там няма къде. Пешо, ей сега вече ме подразни, брато. Страх ти е да дойдеш у нас ли? Екстремен съм и не обичам да се затварям. Що просто не кажеш ми, не си достатъчно хубава за мен. Нека 12 на попа. Те дойдеш ли или не? Да! Наистина, това са най-големите психари в Тиндър. След като, нали, казах, разбрахме се, значи да си взема душ и да пиша пак, той човека им написа, не, обичам да е мръсно. Ха-ха. Трябва да се чарваме експеримент, може да се обрайва. Ха-ха-ха-ха, това е въобще дори не е смешно.
И да го съдим ли? Та, бъчва се пак имаш около 12 съвпадения. Ако си мислите, че може да намерим още по-хубава фейк маска чрез FaceApp и да направим епизод с нея, може да ми изпращате своите предложения в моя Instagram. Цъкнете един лайк, колкото и да не го заслужава Синтия Бачварова. Цъкнете един subscribe за мен, ако си е струвал епизода, за да продължа да се трудя за вашия кеф, за да продължа да каня такива изискани млади дами като тази до мен. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, колкото и да е труден, колкото и да е мъчителен. Абонирайте се за моя канал. Айде, всичко добро. Много трудно беше, ама само за вас го правя. Айде!